Добър ден, дами и господа. Сега ще ви покажа един битбокс. Намираме се в неко шибано залъхъл сел. Битбоксът се нарича Майкъл Джексън на кура на асаните. Така. Удари ме, брат! Ке. Я не знам как прави. Я също. Get to the phone, forget to on the floor. When they get to the phone, forget to on the floor. Up. Това е! Запомни ме най-добрия.